Наградата се учредява за първи път. На церемонията по връчването участваха секретарят на общината Цена Велкова, заместник-министърът на отбраната Десислава Йосифова, постоянният секретар на отбраната Добромир Тотев. Учредяването на приза работодател-партньор на Министерство на отбраната 2014 е доказателство, че там, където има силни институции и личности, има и грижа за хората и тяхното бъдеще, каза Цена Велкова. Тя поздрави организаторите и всички наградени от името на кмета Живко Тодоров и подчерта, че община Стара Загора винаги е давала шанс за развитие на можещите и знаещи хора. Сред тях като доказани специалисти са служителите, които са напуснали редовете на българската армия.